Управляващите реагират болезнено на всеки опит да се извади на светло истината за успеваемостта на тяхната политика. Като класическо популистско управление, кабинета Борисов 2 хвърля щедро ресурс от цифри и обещания, чиято единствена цел е обществото да усети как влакът лети, докато той само се клати. Но всеки популизъм има праг на насищане, след който става страшно. Вице-премиера Томислав Дончев преди 2 седмици реагира доста по-юношески емоционално на разкритията, които ние направихме, обвинени в липсата на експертиза. Във всички наши данни ние коректно ползвахме неговата експертиза. Вярно е, никак не е приятно да си вице-премиер по освояване на еврофондовете и опозицията да ти каже, че освояването на евросредства е критично, а спасителните варианти набутват бюджета и данъкоплатеца. Някой трябва да прекрати управленската терапия към обществото, чиято единствена цел е да покаже какви главозамайващи успехи има правителството с европейските средства. Митът се пропука. Излизат числа, проценти, оценки на Европа, одити и реакции на изпълнители. Истината е категорична. Поголовното харчене е от джоба на държавата и бюджета и след това идва възстановяването от Европейската комисия. След колко време, в какъв размер и с какви финансови корекции, знае вероятно само началникът на премиера. Категорично е, че по този път страната ни е набутана да се оплете в дългова спирала. През това време пред очите ни лъсва безпощадната истина за десетки и стотици некачествено изпълнени проекти и тяхното компрометиране. Ние от БСП Лява България няма да сме ли съучастници в укриването на истината. Обществеността има право да знае, че обявените като освоени 99% от прогнозен период 2017-2013 година средства всъщност са и за сметка на джоба на всеки българин. Защото по признания на вице-премиера отличник, за жалост не математик, дефицитът в освояването им към края на миналата година, както е известно, беше 406 милиона лева. Докато се стигне до крайното възстановяване, неизвестно какви харчове трябва да поеме бюджета и джоба на всеки български данъкоплатец. Властта вероятно се надява това да не се разбере. От информация до Комисията по европейски въпроси и контрол по европейските фондове става ясно тревожната прогноза как бюджетите по европрограмите за периода 2014-2020 на практика се намаляват с около 15%. Причината е незавършени проекти от предния програмен период. Това е констатация, предоставена от самия вице-премьер. Не е нужно да си икономически анализатор, а просто един любознателен гимназист, за да разбереш, че политиката на правителството по усвояване на европейските фондове, за което е България на дъното на всички еврокласации.